И здравейте хора, днеска ще снимам чат с кучето. Да. Сега да си напишем името. Така. Кучето души въздуха и посока към Иво. Пак ли пропуши? Нали си разбрахме, че ги отказваш? Еми, леле, на какво място падна? Значи винаги ми съм случвал хора да ми са пада хубави изречения от кучето. Абе аз съм спокоен, ама какво народно. Ей, имам. Шка. Смисъл ли имаш? Да! Смисъл? Пушка. Кучето се крие под маст. Коса криеш. Опа! Не, нищо не разбирам. Питаш ли нещо? Нет. Да. Не. Ау! Why? Не знам така да се пише. Я пак. И кучи нищо не разбира. Или аз просто съм зле с правописа. Нищо. Кучето рови из една кофа за буклук. Браво на него. Кучето маха с опашка. Не бе, Кучето гледа Ивайло влюбен. Благодаря. Моля, Иво, пак заповядай. И you're welcome. Какво правиш? Не знам. И аз. Знам, личи ти. Да. Това нищо не разбирам. Ще ми обясниш ли какво става? И аз не разбирам много говоря. Знам личи ти. Сега. Много ли ти дразни? Да някъде. Кучето вече ще е хат. Не! Перко, не. Искаш ли шамар? Кучето замира за секунда трещено, после ветра, осле отвъртява на Иво такъв шамар, че Иво се трясва на земята на свяст. А пък Иво гръмва кучето си
неговата типа си офис. Ти си царе. Да, бе, да. И така е то. Че си царе. Ще иска да избяга от тиво, но нали е бот, няма къде. Кой е бот? Качето отрича думите на Иво. Добре. Наистина ли е добре? Да. Така. Кучето трябва да звъни един телефон да види дали са ми оправили климатика в кучешката колибка. Окей, аз си тръгвам. Чао. Ще остана самичък на този чат. Да. И всякакво. Така, надявам се клипа да ви хареса. Абонирайте се. И това е. Това го научих от Босайди. Може да напишете просто в YouTube Босайди и то ще ви излезе. И така, надявам се това да ви е харесало клипа. Абонирайте се и това е. Довиждане.